Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Знакът, тук при мен е Мастер Пикет. Да, здравейте. И това е Minecraft Emerald. Малко променихме, разрушихме някои работи. Знака има друг глас, защото такова... Малко се разболях. Не, да, разболя се, но и... разболя се и... И заради това има такъв глас, съжалявам, но... Разболя се, но и такова. Но и... той дет снимам, нали? Да знаете му... И да знаете, вече си смених програмата за снимане. Замених я с Bandicam. Чай да се извади. Обаче, което ли от тез? Нещо не мога да ги сме. Не, виж! Читваш? Аз път читваш. Ако се включва на Game Mode, мазвам. Ако се чудите защо има... той сега не снима с Бодилчо, защото Бодилчо няма. Една сме. Познавала той, ще познавала. Няма ли да честа пъде? О, меч! О, кирка! Брат, делпнах ни двамата. Що ме делпна? Аги, аз съм делп. Добре, ще ви кажа, че обиколям малко. Не знаете, че в Minecraft Emerald открихме друго село. Смених си профила, смених си и името. Вече няма така... Вече няма да качвам... Човек, ари без прости, защото брат ми е до мен. И вече няма да таком. Да кажете го е. Вече няма да качвам в таком. В кажете го. Знака БГ. Да. Вече няма да качвам в знака прод. Има един Денис Енгин някакъв там. Оказва се, че е голям пич този човек. Да, и ми подари неговия профил. И ще... се развия от него. И иска да таковаме. Да кажете го. Имаме някой път от неговия профил. Да. И заради това той ни подари неговия профил. И... Да, но някой път все пак ще снимам и... Нали, днеска снимахме на Емиралт 123 епизод. Тъй ли аз забравих. И така, и дами и господа, снимах и на Minecraft Tyranny. Най-накрая направих конюшня. Да, направихме, нали, той направи. В Minecraft Tyranny. Да, тези, нали, да ни бягат тези стъпни. И открихме ново село.